уидиум или брашни стъмана по гроздито. Днес ще поговорим малко по-подробно. Има ли начин, когато се появи заразата, да я стопираме? И как, въпреки че сме водили адекватни мерки и сме пръскали с правилните препарати, пак е възможно да се появи брашни стъмана по гроздито? Предпазните пръскания не винаги дават необходимите резултати, особено ако в съседство имаме лозе, силно нападнато от брашни стъмана, и ако забележим появата на бял прашец по зърната и листата, това означава, че заразата е обхванала и нашето лозе и трябва да вземем бързи мерки. На една от асмите ми се появи брашни стъмана, именно от ето тази съседска лоза, която не беше пръскана по правилния начин. И понеже уидиума е силно заразен, прехвърли и на моята асма. Погледнете и черния отел, който е силно устойчив на мани и по него има брашни стъмана по зърната. А ето я и моята асма. Успях да хвана на време уидиума и да го пресека. Само по ето тези гроздове, които ви показах преди малко, които бяха скрити в листата. Остана брашни стъмана и зърната се нацепиха. Сега ще ви кажа и с какви препарати успях да пресека болестта. Това бяха кабриотоп и кумулус. Кумулуса е водорастворима сяра. Ако не се овладее на време, уидиумът може да съсипе цялата реколта. Зърната се напукват, семките си показват. Винаги след себе си брашнистата мана води и сивото гниене по гроздито, което съсипва и малкото запазени зрънца, които са останали по грозда. Ето тук на тази лоза искам да ви покажа колко е важно просветляването. Това грозде беше просветлено и препарата достигна до него и успях да пресека брашни стъмана. Ето тези задните гроздове бяха целити в листа. И въпреки че препарата беше системен, не успя да ги опази от уидиума. Сами може да видите каква е разликата. Ето, на тази лоза се вижда същото. Горните зашумени гроздове, които в последствие и тях просветлих, но не успях да ги опазя от брашни стъмана. А ето и тези напред. Тук имаме сходно. Ето го и гроздето отблизо, започва вече да прошарва. А примата дори вече е озряла. Ето, препарата още стои по ней. Но ако ние бях напръскал обилно с кумулус и кабриотоп, всичкото грозди ще вече да е развалено. Ето тук ще ви покажа един грозд, който е горе зад листата. Погледнете колко силно е нападнат от уидиума. Ето този също. А ето тези пред него просветлените. Как успях да ги опазя от брашни стъмана. Борбата с тази болест започва много рано. Още преди самият цъфтеж и по време на самият цъфтеж
Затова не пропускайте тези пръскания, много са важни. Препаратите, с които аз пръскам, ги има в схемата в другото ми видео. Ето, погледнете само белезите, които остават от вече пресечената брашна стъмана. Ако видеото ви е харесало, може да го подкрепите с един палец нагоре и да разгледате и другите ми видеа в канала. Чао!